миризмата на риба и морските ралежи. Много хубаво си видял разликата в цвета. Виж тия колко наситено, които са мокри. Едните са зеленикаво такова, другите са по-кафяво. Там повече разлика, защото се намокат, се уеднаквяват. Разбира се. Пикасо. Правят пейзаж морски, скицират го и след това го правят по бърз начин, вероятно с акварел ще бъде. Морски пейзаж, започваме с това. Обясних за тревите, за бора, за камъните, за вълните. Ако съм напълно честен, в финал не искам да има. Тук ми е много приятно. Бих казал, че има много места, където все още бихме могли да отидем. Ако можехме да дойдем още 1000 пъти, бихме избрали да дойдем тук всеки път.